Сега, голяма новина съобщаваме. Внимание, фанфари. Не във Враца, в Пловдив. Тази новина касае хората в Пловдив. И не само, разбира се, всички, които ще бъдат на 8 септември, все още далечни 8 септември, в Античния театър в Пловдив. Страхотна новина. Античният театър, да ви кажа, се превръща в едно страхотно място за концерти. 20 часа, малко сте на предела на светлото с тъмното. Пловдив е нашата музикална столица. Да. И там публиката е... може би барометъра за новите неща, които правим и реагират по фантастичен начин. Така че 8 септември ще бъде важна дата. Имаш ли специално обещание за пловдивчани, за зрителите на Античния театър? Боже, леле, какъв въпрос. Ами не е да заповядат и ние отговаряме с обичайното шоу. Да, разбира се, и ние с всичко, което можем и нашата обич към тях, към хората, защото без тях няма да сме тоника. Как ще изглежда програмата? Подреждате ли или тя отдавна е ясна? И да, и не. Тъй като, както казах, песните ни са много популярни вече почти в 4-то поколение. И ще ги подредим, но като цяло няма нещо като да не изпеем. Може би ще има няколко нови неща, все пак. Да се сбъдне старата мечта и ваша, и на вашите почитатели, и всички, които, разбира се, ходят на тези концерти, да се сбъдне тази мечта, нови, хубави песни.